Галя онлайн! Викат сутрин кафе, още съм в очите. Галя вече е в тикток минутите. Само 5 минути, казва с усмивка. Минава час, айде пак превърта клипчета. Палеца лети, екранът грее. Танци, рецепти, всичко се смее. Кой как живее, кой как пее. Галя знае всичко, тикток е гре. Нотификации, бум, бум, бум. Лайкове валят като дъжд навън. Още едно видео и пак така. Денят минава, ама с кеф, нали така? Галя в тиктока, цял ден онлайн. Скролва за стил, това е лайфстайл. Смее се, гледа, снима и знае. В тикток света си тя си играе. Галя в тикток, а кралица е там. Всеки тренд го хваща, бам, бам, бам. Рецепта гледа, това ще го правя. После танче, айде повтаря. Този клип е як, прати го насам. Приятелки знаят, Галя е спам. Часовник тик-така, денят си върви, а тя още скролва. Ой, изгледи! Смях до сълзи, клипове луди. Тикток е филм, Галя е в главна роля, чули? Няма скупка, няма драма. Тикток е сцената, лайкове храна. Един слайд нагоре и света се върти. Галя е тук и тренда лети. Галя в тиктока, цял ден онлайн. Скролва за стил, това е лайфстайл. Смее се, гледа, снима и знае. В тикток света си тя си играе. Галя в тиктока, кралица е там. Всеки ден го хваща, бам, бам, бам. Последно видео, ама не, още 3, айде и 5. Кой я търси? Чакай малко, Галя е заета. Тикток магията я е хванала. Ако я няма, не я търси там. Тя е в тиктока, знай го това. С усмивка, с кеф и телефон в ръка. Галя скролва и живее така. Галя в тиктока,